С промяна на времето масовите заболявания остеоартроза, популярно наричани шипове, и ревматоидният артрит веднага напомнят за себе си. Ревматологът доктор Любомир Маринчев обяснява. При ревматоидния артрит основният проблем във връзка с влажното и студено време е ставно-възпалителният процес и обострянето на ставните симптоми, на ставните прояви. Засилване на сковаността, ограничение на ставните движения, болката, която се засилва. Тези болни се сковават, трудно се придвижват, трудно се обслужват, особено когато са сами вкъщи. Ревматоидният артрит е болест на активната творческа възраст. Засяга хората между 45 и 50 години. Аз лично съм имал пациенти, пък не само аз и моите колеги, при които пациенти, да кажем музиканти, които свират на цигулка или които свират, т.е. боравят с финните движения с ръцете, болни от такива болести, от ревматоиден артрит или друг вид артрит, най-често ревматоид, и те не могат да си извършват своите професионални задължения. По същия начин хора, работещи с компютри, на компютъра, с боравене с мишката, боравене с клавиатурата, това силно ги затруднява. Разбира се, че има възможност да се спре процеса, особено вече в днешно време, в последните месеци и години има препарати, които могат да направят това нещо, да спрат този процес, да подобрят състоянието на пациента и той да се чувства комфортно. Физиотерапията и гимнастиката също намират място в поддържане обема на движение на засегнатите стави. Гимнастиката при възпалителните ставни заболявания е разрешена тогава, когато болестта не е активна. Тоест няма болка, няма скованост. Когато ставите са спокойни, болният може да провежда гимнастика и трябва да провежда гимнастика, защото тогава по този начин мускулатурата се тренира на крайниците и тя няма да атрофира. Заболяването от 15 години. Трябва да съм по-натопло, колко може движение да имам, защото движението е важно за артрита. Когато болният има болка, когато ставите са възпалени, той трябва да бъде в покой. Тоест възпалената става трябва да почива. Болният да се вслушва в това, което ние говорим, защото много болни обещават, че ще изпълняват, а всъщност не го правят и това е една от причините, разбира се не основната, но една от причините те да се влушат. Като профилактична мярка, ревматолозите препоръчват при студено и влажно време да се носят топли дрехи, шапки, ръкавици и шалове. Това е единственият начин да се предотврати влиянието на студовия фактор върху хроничните заболявания.